Какво става, хора? Аз съм CKT HD и днес ще си отваряме наградите от Food Champions. Знам, че ги качвам с един ден закъснение, но просто вчера нямаш как да ги снимах. Имах работа и нямаше време да ги заснема, така че днеска ги качваме, не мисля, че има проблем. Те не са и чак толкова големите награди, за Gold 2 са както винаги. Принципно с този месец много-много... Просто с миналия от първият ни Food Champions, когато ме прецака с интернета събота и неделя, където направихме 16 победи, ме прецака супер много тогава интернета и от тогава си викам, ще влезна поне в Gold 2 за... Чакайте само да видим как точно се падаше, сега ще ви покажа. Не исках да правя 21 победи, обаче ми оставаха супер много мачове. Направиха 18-та победа и ми останаха много мачове и си викам, дайте ще направим още 3 победи. Така ето, ранг предикшена ни е Gold 2, което ще си направим. 73 победи, ние имаме 58, това 17 победи, сега не знам там колко са, 18, 19, не ме интересува. Не знам какво се пада тук, мисля, че беха 3 Gold, значи тук ми даде за Gold 1, колко ми даде? 5, значи тук ще са 4 информа. Или пък тук са 3, а тук ми даде 4. Добре, не знам, няма значение. Важното е, че ще си стигнем в Gold 2. За този месец не се надявам нещо голямо от тези червени карти, защото, както знаете, аз не мога да се оплача, но не мисля, че има нещо... Просто знам, че няма ми се падне нищо. Така че да започваме. Надявам се, че поне 50к ще успеем да избием. Знам, че звучи нещо много такова. Със сигурно няма да имаме борт от нито един от трите. Надявам се, че греша. Но да видим, започваме с Rare Gold пака. Знаете този пакет, просто на мен не ми върви от него, както си виждате и в момента. Няма да има борт, разбира се. Мен точно в момента ми трябват пари, защото си правя нов футбол. Както виждате, горе съм си продал футболистите и съм оставил само тези, които са ми untradable. В отбора двама ще ползвам untradable и останалата част ми е около 1 милион и... колко? Около 1 милион и 20-30 хиляди, обаче виждате, нямам достатъчно пари, така че трябва малко да го преправя. Да видим сега първият Rare Gold... Rare... какво беше там? О, леле майко... не знам какво беше. Ето, за пореден път аз ви казах, че няма да имаме борт. И няма да имаме борт, просто не ми се коментират. Направо ми идва да куиксел на всичко е бат и подигравката, бат. Пълна подигравка. Така, благодаря за тези 176 парички. Rare Mega Pack. Добре, моля ви се, поне дайте ми един борд. Е, тук да е борда, моля ви се. Добре, борд ще поне да видиме колко пари ще избиеме днес. Испанец, охо, да. Може ще поне ми дадеш и ние ставе пич. Или Иско дори, той е 15к. Оф, мале, вътре, дай нещо да има, моля ти се. Супер, много има и ми хубаво. Колко пари избихме, аз даже то по-добре да не го продавам, то няма смисъл. Той сигурно е 5к. Като гледам около 6к най-вероятно. Е тази сигурка, тук тия две сигурки между другото ми изглеждат някакви скъпички. Или нещо се бъркам, да бъркам се определено. Еми хора, както винаги нищо не ни се пада. Аз освен това, че ударих един път Суарес в живота ми, това ще ми е сигурно за цял живот, не знам. Добре, тук ми даде 78 склад фитнеса, поне това е добре. Благодаря за то. За то ломбак просто наистина много ще ми помогнете. Еми хора, това ще е всичко от този... от тези награди. За пореден път нищо не пакнахме. Гледайте, помнете какъв е... какво е това? Какво е това нещо сега къде... гледай какво път пакнах просто, не ми се коментира. Нищо не пакнахме за пореден път. В момента ми трябваха пари. Обаче нищо не се падна, разбира се. Така че това ще бъде всичко от този клип. Надявам се, че ви е харесал. От мен, чао-чао!